Healthy Weekend ще бъде място, на което ще си говорим и ще споделяме много и по възможност полезна информация, но ще бъде толкова искрено и наистина интимно и истинско, че ще влезе във вашите домове и във вашето ежедневие по най-полезния за вас начин. За да усетите колко истинско е наистина, много исках в първия епизод мой гост да бъде човек, който е близо до мен, който изключително много уважавам, обичам, на който се възхищавам и който ме прави щастлива с всичко, което заедно живеем и имаме. И съм много щастлива и благодарна да ви кажа, че мой гост в първото предаване е една невероятна жена. И това е Катерина Евро. Славенка, на добър час, моето момиче. Ти си най-красивата, готина и добра водеща на света. Катенце, много Без да съм те гледала, още знам, че е така. Без да съм те гледала, знам. Катенце, много те обичам и много ти благодаря, че прия тази покана. Тя не е само заради това, че аз ти се възхищавам, а защото наистина знам, че ти си човек, който винаги се раздава. Ти се раздаваш за близките, за семейството, за приятели, за познати, за непознати, за кученцето, което минава на улицата. Ти просто си с един чувал любов, който споделяш с абсолютно всички, за да са другите добре. При теб това винаги е важно. На другите да им е добре, да се погрижиш, да направиш. И наистина си много ценен приятел. Виждате ли как ме хвали, защото ме обича? Ама и аз те хваля. Където мога, те хваля винаги. Където мога. Благодаря ти за поканата, пиленце моя. Благодаря и много се радвам, че знам, че това предаване ще ти стане хубаво и ще разказваш на хората интересни, полезни и готини неща. Сега ще започна точно с неполезните. А, да, давай, да. Знам. Не, смисъл, не случайно, да. Нали те поканих за първи гост. Така. Нашия вечен спор, кое е хубаво, здравословното хранене или мазното? Или мазното. Да. Не, Кате, всъщност исках да те питам от това, от моята причина да те поканя, което е приятелството ми с теб. Какво за теб е приятелството и мислиш ли, че в годините стават все повече или стават по-малко и повече ти дава или ти даваш повече в едни такива приятелски отношения? Еми, ние с теб сме си говорили насаме по тези въпроси. Спорно е приятелството. Имала съм големи разочарования в живота, още от момичешките ми години, в които имаш приятелка най-добра. И мисля, че приятелите добрите намаляват и лошите жени си отиват, защото съм имала много такива. Даже вчера моята внучка, която ти познаваш добре, Кати, за първи път ми сподели, че нещо в училище, те са четири приятелки, се прокрадва нещо като лека интрижка, за да се разделят. И е само на 8 и казвам, Кати, ако знаеш бабо, какво те чака от тук нататъка, казвам ми, че тя не може да разбере, че няма приятелство съвсем със сигурност. И затова аз съм много щастлива, че те срещнах тебе, въпреки в едни късни години, защото нали каза, че приятелството от дете са ти най... Силните и стабилните. Не е така. Аз всички мои най-близки приятелки се разделих в годините. Или ми крадяха гаджетата, или ми завиждаха, или ми правиха интриги. И с теб сме в един по-късен период от време, може би преди 5 години, но виж как връзката ни е стабилна. И никога не е късно да имаш една много истинска и добра приятелка, каквато съм сигурна, че си ми ти. А това е най-добрата бутачка на света, бе! Не, Славене ще те убия! Най-добрата ми приятелка е Катерина Евро. Ама това е такава! Обувата добри! Да, ами да. Здравей! Искам да ти подаря моята нова книга. Всички дни ще се казват недели. Да пожелая на твоето неделно предаване да бъде супер успешно. Много ти благодаря. Това е страхотен подарък. Слушам за книгата, откакто излезе. И ето вече имам в ръцете си. Леле, как ми изненадахте! Чух се с тебе с нощи, нищо не каза. Да, само те подпитах, какво ще правиш по обяд. Малко кашлявам, съм болна. Да, Славенка, и аз въртя тази тема за приятелството и чакам добри да влезе. Да, аз мисля, че въртиш разговора към лошите приятелки жени. Може ли само, и аз я имам, още не ми е написал. Да. Ще ви прочита нещо. Искам после да ми кажете нещо. Чакай, прочети и за главното по-добре, това на А добре, дай за главното. Не повярвахме в никаква тайна. Осъзнахме отдавна, че с дните на света няма нищо случайно и че всичко е вече открито. Няма нужда от хиляди думи за любови и дълги раздели. Ако още веднъж се целунем, всички дни ще се казват неделя.